В наши дни комуникацията, това, което казваме и как го казваме, е основен фактор за нашите успехи или провали, казва Део Карнеги. За това и в книгата си «Общуването като път към успеха» той хвърля светлина именно към този процес на взаимодействие между хората, чрез който да започнете да общувате по нов начин, да печелите хората на своя страна и да постигате успехи. Тук ще научите как да усъвършенствате ораторските си умения от ежедневната практика на общуване с другите хора лице в лице до изнасянето на публични изказвания пред голяма аудитория или правенето на доклади и презентации пред работни групи и комитети. Ще разберете как действително да слушате онова, което ви казва събеседникът, как езикът на тялото усилва или потиска посланията, а също как да оформяте писмената си комуникация, било то под формата на писма, доклади, записки, имейли или текстови съобщения. Общуването като път към успеха е книга, която ще ви даде начален тласък към освояването на изкуството на по-добро общуване и възможността за една голяма стъпка по пътя към успеха.